Така, мисля, че ме познахте. Аз съм Теодор. И мисля, че ме познавате от канала Теодор за пътното игрите и игривните. Да, точно така, аз съм. И искам да ви кажа, че това е каналът ми още от Теодор. Тоест, освен в канала Теодор за пътното игрите и игривните, ще качвам клипове и в този канал, за да гледате нещо друго, освен в канала Теодор за пътното игрите и игривните. Тук няма да снимам игри, игривнитка и клипове. Тук ще бъда влогър. Тук. Точно в този канал. Ще качвам всяка сряда клипове. И така. Тук, както ви казах, ще бъда влогър. Ще говоря за най-различни работи. Може да правя някакви предизвикателства. Ако искате, ете хент нагоре. И така. Абонирайте се за мен. Надявам се, че видеото ви харесало. И това бях аз, Теодор. И до следващия път.